чешитите, дето можеш да споделиш с него, да го покажеш на кафе, ме завикали на кафе на рождени дни. Не, че не съм се напивал, напивал съм се. И много път съм падал, пак съм ставал, пак съм се напивал. Мъчно ми е, че няма вече така учители от моята характеристика, разбираш ли. Няма ги вече така хората с отворените сърца, да кажат 2-3 добри думи. Не, че не съм мудрил, тупал съм някой, естествено. И до сега някой момче, като ми казва, така, да го чипнат ваша мара, то се оправи. Ето, пенсионираха ме. Пенсионирах, защото съм честен и откровен човек. И винаги съм държал за дисциплината. Не, че не съм мудрил. Се случва да цапнеш някой. Но аз никога не съм спестявал. Пък като среща, да рече бе директора, съм си мислил да му кажа чукундури. И съм му казал, ти си чукундур, казвам. То после хори, рита, фърла по мене разни пили, чукове, триони. Но аз си знам, този човек съм му го казал. На образователна система 100 пъти съм казал, вие сте съм ви казвал котенца, бе. Котенца сте, бе. Викам, не сте лулови, бе. Трябва сте лулови да ви уважават като лулови. А вие, викам, сте котенца, бе. И да, това, че си стоим на село и си стоим при жената, те пак ще ме потърсят. И до сега ми се обаждат с ученици. От Нью-Йорк ми се обади на моя ученичка. Нема кой да ми шибне, викат, ваша мара да ми сплеска бушона, казва. Такива неща. Изпрати ми, викам, пари, изпрати ми, викам, поканата, и ще дойдем в Америка, и не само на тебе, че ще откършим ваша мара, на който ти искаш, аз за шамар ли не се стискам. Една вкъщи, прием жената, кафана, буй, пребиваме. Она казва, защо? Викам, защото те обичам, викам, за това да бия. Викам, кучето, като го бия, то знае, разбира и изпълнява, защото го бия, казвам. Те, ако не те бия, как ще изпълняваш? И себе си бия по някой път, както си лежа, си спа, стана, па взема една талпа, па се бия. Тук горе за това ме е сплеснато. И ме викат по конференции в чужбина, казват, що ти е сплеснато? Викам, защото се бия. И други хора са ме удрали. Не мога без бой. С бой ще се умра. С бой съм се родил, бой ще се умра. Аз, когато съм се родил, майка ми е фанала едно, разбираш, джезве, и джезвето тук по главата ме е праснала. Аз затова съм си станал учен човек и съм преподавал. Въобще боя, той изгражда. Той не да разгражда, той изгражда. Сега не ги бият, сега само мъмре. Не мога да мъмреш, брат. Не можеш. Все едно Хана Спаруха да мъмре. Не. Все едно Симеон да мъмри, разбираш ли, войниците, кога са се били на шипка, разбираш ли, горе, на Клокотница. Аз Сапун, колко пъти съм му казвал, викам, ти дай, викам, 2 кила моркови, пък после викам, минила в Сърбия. И ми се обади по телефона, защото казва жена ми, няма салфетки. Викам, няма, защото едното не може да се измери с другото камионче на детето, което му купих за Нова година. И вчера ми се обаждат, че Майкъл Джексън, защо не съм му бил уважил на рождения ден с дъщеря ми, Димитричка. Да сме се събрали в Брацигово, развиеш, на хижите, развиеш, да ходим нагоре, да копаеме картофите. Че човека иска натюрел. Не, че нямаме чукови и триони. И не, че примерно сме бедни, да кажеш, да не можем да се отворим 2 врати. Не. И жена ми, и тя да вземе, разбираш, да се качи на един кон път, да се цапнат, разбираш, къде горе, Шумен в една табела. Та погребвахме вчера. Та не можем пък после да изварим, защото си бех забравил в ковчега. 3 ролекса, разбираш, си бех забравил. И всичко това, аз трябва, разбираш, да го пренеса, да го напиша автобиография. Добре, че издаде Джордж Лукас, ми дава и пари, вика, издай автобиография. Аз не, че нямам чалма, ама поне съм си гръб по националност.